28-годишен мъж е с черепна травма и мозъчен кръвоизлив след тежка катастрофа. Инцидентът станал около 8 часа тази сутрин по пътя Русе село Червена вода, непосредствено преди местността Образцов Чифлик. Поради неясни причини водачът губи контрол над колата и левите гуми попадат в край пътната канавка. Вследствие на това автомобилът се върнал на пътното платно, където се преобърнал по таван. При каскадата младежът изпаднал от автомобила. На място пристигнали екипи на спешна помощ и пътна полиция. Той е настанен в интензивното отделение на многопрофилната болница в Русе с опасност за живота. По непотвърдена информация, причината за тежката катастрофа е несъобразена с пътните условия, скорост. Колата е със софийска регистрация и е собственост на национален телекомуникационен оператор.